Искам да кажа, че когато става 23-та година пожара в Враца и на 30 септември всъщност е унищожена коларницата, последният човек, който излиза от коларницата на Орозов, както капитана на потъналия кораб, това е бил Мито Орозов, и той не излиза, а изгорел заедно с машините в своите коларници. Това морално ни задължава ние да възстановиме това нещо, което е създадено, а то ще даде и работни места и ще бъде една допълнителна визитна картичка за Враца. Категорично настоявам в присъствието на двамата народни представители да доведат до знанието на останалите отсъстващи, навярно по обективни причини, за тази идея и да лобират в техния мандат това нещо да стане. Второто нещо, за което искам да кажа, едно време Враца имаше лифт. Ние говорим, че Враца трябва да стане туристическа дестинация. Този лифт осъществяваше възможността туристи да се качват по леденика. Знаеме лифта в какво положение. Е ли възможно той да бъде възстановен и толкова си много пари ще трябва да платиш? За разкриване на нови производствени места, винаги, когато идват присъстващи, било от държавния апарат, било от националните законодатели, всеки третира въпроса за много химко. Аз, да ви кажа, съм отчаян дали той може да бъде възстановен. Но ако има данни и възможности за възстановяване на това нещо, категорично настоявам пред нашите избраници, заедно с останалите, това нещо да могат да реализират. Нещо, което е много важно, слушайки парламентарен контрол, министъра на отбраната каза, не искам да визирам неговата конкретна идея, че военното поделение във Враца ще бъде възстановено. Хубаво да бъде възстановено, но това нещо да бъде по-бързо, тъй като, доколкото знам, 250 работни места ще бъдат възстановени след възстановяване на военното поделение. А това за Враца не е малко на фона на липсващата икономия и на липсващите работещи предприятия. Нещо, за което конкретика касае за Враца в областта на културата, кое в продължение на 20 години се коментира за врачанската оперета, жанър, който изключително много интересува присъстващите, за което всъщност се правят усилия и се казва липсата на пари. Веднага искам да кажа, че може ние имаме симфоничен оркестър, може да се поканат артисти от музикалния театър, съответно от Стефан Македонски или в Велико Търново. Оперетата може да бъде създадена. Тя дава възможност наистина хората, които ценят този жанър, те не са малко, тъй като винаги, когато има такива представления, залите са пълни, ще даде възможност отново да бъде възстановен един жанър, който всъщност ще подобри визитната картичка на Враца. И винаги съм казвал, допреди няколко години Лом, който има поне три пъти по-малък бюджет, отколкото Враца, поддържаше своята оперета, а ние още преди 20 години тази оперета беше унищожена. Морално е длъжни, сме длъжни да направим всичко възможно, не само да се извиняваме с липсата на пари. Липсата на пари не винаги е основен фактор. Той винаги може да маскира нашата недостатъчна инициативност и борбеност за реализация на съответните идеи. Някои от представителите на бизнеса, доколко кой съществува във Враца, са идвали и са казвали,
Узунов, сетил ли се някой от нашите избравници, включително и вие и от вашите администратори, че ние можем да бъдем поканени, да дадем съответни идеи, които затрудняват нашия бизнес и общо да намерим решение поне на един от тези проблеми. Поне в 20 годишното ми пребиваване като съветник, до сега аз такава идея не знам. Но ако се направи, смятам, че всичките народни избраници, включително и ние, включително и администраторите, морално сме длъжни да присъстваме. Нещо, което не мога да не спомена, но което е страшно важно, за да може да се реализират някакви идеи на фона на икономическия дефицит, преди всичко хората трябва да бъдат здрави. Здравният статус на врачанина е изключително нисък. Всеки знае сърдечно-съдови, онкологични и така нататък. Но как, по какъв начин ние можем да подобрим здравния статус? На една национална среща аз си позволих да кажа, че комисиите по здравеопазване в трите региона са необходими да направят съвместна стратегия за подобряване здравния статус на човека от Северозапада. Тук идва израелския министър-председател. Така ли беше? Послати. Защо го стигам това нещо? Защото преди две години с един депутат от ГЕРБ, на който професионално аз свалям шапка, защо? Той докара националния неврохирург за трансплантация на стволови клетки. Той беше тук. Де факто се повдигна въпроса, че може да се създаде център за стволова трансплантация в Северозапада, а това разрешава въпроси и за паркинсонизъм, разрешава въпроси и за дегенеративни заболявания и за заболявания като мозък, както и да е. Това нещо стане, а трябва да стане, защото самия професор каза, че има данни, но иска съответната сигурност от страна на врачанския регион. Каква да бъде тази сигурност, то е ясно, но на фона на тези тежки заболявания, които имаме дегенеративни, един такъв център ще даде възможност не само врачанина и болния човек от Северозапада, а и хората, които са от цяла България, да идват тук и да се лекуват. Тоест, идея местна с национален операт. И веднага искам да кажа, че много от хората с тежки заболявания казват, защо в нашия регион няма хоспис, където хората, които се намират в крайния стадий на своите заболявания, могат достойно, както са живяли, така и достойно да приключат своя живот. Такъв хоспис няма и в национален мащаб, но във Враца поне хората с моето заболяване настояват да има такъв. И аз смятам, съжалявам, че няма здравен кадър от народните представители, но те ще доведат до комисията по здравето за желанието на тежкоболните достойно да полетуват и да бъдат обгрижвани така, както Европа иска. И нещо, което също е важно, аз разчитам, че двамата представители заедно с другите, когато се изработва бюджета на 2014 година, със оглед платото, наречено Северозапад, да звучи много, така да ви кажа, грозно, но е реално. И затова аз изплатена ми го казвам пред вас. Бюджета за 2014 година специално за Враца в аспектите, които цитирах, трябва да бъде отвоюван за доста повече на базата на идеите, които не само аз ще ви приказвам, а и предполагам, колегите ще споделят. И нещо, което е много важно, пак на едно место споделих и казах, че
И сега идвайки насам, видях едни хора, които най-вероятно са сирийци. Нямам нищо против, аз съм човек християнин и държа на тези, на които може да се окаже, трудност да се окаже. Но когато сирийци вече има в София, когато над 5000 човека имаме бежанци, които са в България, когато се поставя въпроса, че до 11 000 може да достигнат, ние, Северо-Запада и в частност Враца, ако приемеме бежанците, нямам нищо против, трябва, каквото може да се окаже, да се окаже. Но и без това влошения социален статус на врачанина ще падне още повече. Така че това е политика не само на Враца, това е политика също и на Северо-Запада. Аз благодаря, че изслушахте моята конкретика да не правят гримаси, евентуално, ако пак се появи необходимост от тях. Благодаря ви, няма повече да говоря. Благодаря ви, господин Мърко, за начало, което поставихте на важните за Враца проблеми, за горещите теми. От поканените народни представители отказ е направил единствено господин Янаки Стоилов, като е изпратил писмо на Общински съвет Враца поради служебна ангажираност, но той пожелава успех на този форум. А за мен днес е истинска чест да предоставя думата на присъстващите народни представители, които уважиха нашата среща, за да представят кои парламентарни комисии работят, как виждат работата си свързана с Общински съвет Враца, как виждат развитието на нашия град и нашата община и какво могат да бъдат полезни за всички тези, които сте ни избрали. Заповядайте, инженер Аврамов. Благодаря, госпожо Николова, господин Младенов, господин Узунов, колеги общински съветници. За мен е чест да присъствам на такъв форум, защото проблемите на Враца са и мои проблеми. Проблемите на Враца са проблеми не само на живущите във Враца, на всички, които Враца и областта е удостоила с гласовете си и ги е изпратила в Народното събрание да отстояват интересите на област Враца и на град Враца. Неприятно ми е, че господин Зума го каза, но аз искам да кажа, че лично мен ми е неприятно отсъствието на колегите депутати, и то най-вече от управляващото мнозинство. Защото ГЕРБ е опозиция в този парламент и защото когато става въпрос за проблемите на Враца, не би трябвало да се делим на политически партии, не би трябвало да се делим на депутати от една или друга политическа сила. Напротив, смятам, че трябва да обединим усилията си, да искаме заедно, да отстояваме заедно позициите, които и задачите, които сме си поставили за Враца и региона, защото за това сме в това Народно събрание да работим за този регион, тази област, която ни е избрал там. Лично за мен и за господин Младенов не е трудно да разговаряме за проблемите на Враца, защото и двамата сме от Враца и защото и двамата сме били в местната власт. Така че проблемите ги познаваме и сме търсили тяхното решаване и като участници в местната власт. Ще търсим тяхното решаване и в парламента на Република България. Като основни проблеми мога да посоча, това са инфраструктурните проблеми и по-скоро проблемите с пътната инфраструктура, безработицата, битовата престъпност в нашите села, които обезлюдяват все повече и повече. И по тези проблеми ще работим и ще търсим тяхното разрешаване в национален мащаб. Във връзка с инфраструктурата, ние с господин Младенов внесохме като питане към регионалния министър Десислава Терзиева и към министъра на транспорта и съобщенията въпроси. Първият въпрос, който бяхме внесли, това е едно искане на областните управители от Северо-Западния регион
30-километровата зона около Айцко-Злодуи да придобие статут пътищата в тази 30-километрова зона да придобият статут от национално значение. Смятаме, че това е едно много важно предложение на бившите областни управители, защото по този начин се осигурява предимство за ремонт на тези пътища в 30-километровата зона, която попада и нашата област. Част от пътищата в нашата област. С огорчение искам да кажа, че отговорът, който получихме от регионалния министър, е абсолютна незаинтересованост. Ще ви цитирам отговора. В него пише, че предстои уточняване и промяна на значението на тези понятия от национално значение и национален обект. Това беше отговорът, което за мен означава, че изобщо този проблем не е разглеждан и е отговорено проформа, за да има някакъв отговор. Сега с господин Младенов и с колегите от областите Монтана и Видин сме пуснали други питания към регионалния министър и министъра на транспорта. Едното питане е за ЖП линията от Видин до София. Ремонт, реконструкция и изобщо тази ЖП линия предвижда ли се в следващия програмен период като обект, който ще бъде изпълняван. И пътя от Видин до София е 79 и неговата реконструкция в 4-ленти пътно платно. Най-вече сме наблегнали на пътя Мездра – Ботевград, който за всички е видно, които пътуват по този път, че отварянето на Дунав мост увеличи трафика на тежкотоварни автомобили. И там колоните от автомобили са ежедневни, затрудняват движението и създават предпоставки за пътно-транспортни произшествия. Това, разбира се, не е всичко, което касае проблемите в тази сфера. Предстои и да зададем въпрос, държавата ще отпусне ли пари за продължаване на ремонта на Е-79 на територията на град Враца. Знаете, че правителството на ГЕРБ отпусна малко сума пари, с която се направи един участък. Поради липса на средства този ремонт не беше продължен. Има ли визия държавата в лицето на Агенция пътна инфраструктура и нейният председател, има ли такава визия за продължаване на този ремонт, който е важен за врачаните, като всички знаем, че пътя е пресича цялото притежение на град Враца и Долина 2. Това е в сферата на инфраструктурата. Безработицата, господин Младенов вероятно ще засегне тази тема, защото тя е в неговия ресор като бивш министър от правителството на ГЕРБ. Битовата престъпност е проблем в селата, който е и в предизборната кампания, във всички села, на които сме посетили от област Враца. Беше поставен като проблем на жителите там. Това е въпрос, който също търси отговор и търси правителствени решения. Така че, когато става въпрос за тези проблеми и проблемите, които господин Озунов засегна, аз смятам, че трябва да бъдем обединени. И благодаря за тази среща, за да можем в един диалог да вие да поставяте като задачи това, което вие оценявате като местна власт, като проблеми, а пък ние да търсиме тяхното решение. И пак казвам, тези решения трябва да бъдат търсени в консенсус с всички политически сили, които имат представители от област Враца. Това е от мен за сега. Вероятно след това в процес на диалог ще разговарям и по други теми. Благодаря ви, госпожо Аврамова. Господин Младенов. Благодаря ви, уважаема госпожа Николова, господин Козлов, уважаеми колеги, общински съветници. Много искам да благодаря за поканата, да участваме в този форум. Съжалявам, че ви няма доста народни представители от общинските съветници от общината, за да можем да бъдем по-пълноценни в дискусията. Много искам да ви поздравя, господин Козлов, и вас, госпожа Николова, с организирането на тази среща, защото тази среща се вижда не толкова политически, а по-скоро експертно, да видим какви политики са били добри, които са правени през годините, как могат те да се надграждат, за да доведат до ни по-трайни и устойчиви резултати, както за
общината, така и за хората, които живеят тук, от една страна, и от друга страна да търсим други политики, които са изключително важни, които ще дадат една по-добра перспектива за нашите сънародници в община Враца. Аз много съжалявам, че мисля, че след изборите ще отменят политическите пристрастия и ще можем, както днес вие направихте тази организация, ще можем без политика да очертаем тези неща, които са важни за Враца. И всеки да си каже мнение, естествено. Но, за съжаление, ние сме свидетели как през последните няколко месеца Враца е разделена. Враца се разделя. Враца се разделя на политически пристрастия. Преди няколко седмици във Враца бяха представители на правителството, чудесно, народни представители. Партия, една партия от Република България, заедно с избрани и подкрепени кметове от една партия от цялата страна. И там се говориха едни много високопарни думи, като ние сме загрижени за Северозапад. Ние ще направим закон за Северозапад. Ние ще направим министър за Северозапад. Ние ще направим управляващ орган специална оперативна програма за Северозапад. Това звучи много добре за хората, които не са запознати въобще с устройството на Република България, с законите и с нормативната уредба, както и как действат европейските фондове. Нито едно от тези неща не може да стане. Може да има интегрирани политики за Северозапад. Може да има интегрирани политики по отношение на оперативните програми, но не може да има отделна оперативна програма. Тоест, ние не искахме да чуем от правителството, което беше във Враца, тези високопарни думи, които само галят ухото. Не искахме да чуем конкретни решения за Враца. Пример. Ще има ли четирилентов път от Видин до София, включително Мезера Ботевград? Не, ние не чухме такова нещо. Даже го няма заложено и в програмата, ние сме направили парламентарно питане. Няма го заложено и в оперативната програма, която е регионално развитие 2014-2020 година. Ще има ли ЖП линия, модерна ЖП линия Видин София? Включително и Враца София. Не, няма го заложено в оперативната програма транспорт 2014-2020 година. Ние не чухме какво е мнението на правителството във Враца по този въпрос. Ние не чухме, ще се строи ли 7-ми блок на Ецко Злодей. Тоест, ние не чухме, ето ви три примера, които, ако те не станат като инфраструктура и като развитие на атомната ни енергетика, за какво развитие на Северозапада говорим? Не. След това, аз много бих искал да чуя на тази среща от правителството какви са техните намерения и как да подпомогнат община Враца в областта на спорта. Как ще се доразвие политиката, която стартира, той Ангел знае, на времето, когато започнахме в областта на спорта. Искам да припълня на уважаемите журналисти. Какво заварихме ние 2007 година? Ние заварихме 100% държавна собственост на всичките спортни имоти във Враца. 100%! 2009 година тази собственост беше стана 100% общинска собственост. Второ. Ремонта, който беше направен изцяло с общински средства от парите на врачанските данъкоплатци. Сектор А, сектор В, поддръжката на стадиона, ремонтите, които бяха направени, условия, които се създават, лиценз на стадиона за група. Всичко това беше направено от община Враца. Отбора, знаете, беше изпаднал в дъното, В група, отиде в Б група, стабилен отбор. След това ни помогнаха допълнително и стана в Агро. Това, което ние го обещахме на врачани преди години. То се случи. Къде е политиката по надграждане на тези неща, които стартирахме?
включително и в другите спортове. Къде? Ние не я виждаме. Във Враца за по-малко от 4 месеца, по лично му е беше израелският посланник във Враца. Два пъти, в разстояние на една година, за по-малко от 4 месеца. Във Враца, преди няколко месеца, през лято, бяха изключително високопоставени бизнесмени от Израел, шефове на комисии в парламента на Израел, шефове на банки от Израел и бизнесмени. Обявихме и започнахме процедурата по създаването на един център за обучение и квалификация на кадри във Враца с участието на изключително добре подготвени специалисти в Израел, които са работили в тази сфера, публично-частно партньорство. Този център би помогнал на младите хора за тяхното развитие, за тяхната реализация на пазара на труда, той ще бъде национален. От една страна и от друга страна би помогнал за привличането на инвестиции, включително и в областта на високите технологии в община Враца. Ето това е въпрос, който се заслужава да дискутираме всички политически партии. Всички общински съветници, всички народни представители, защото те ще дадат кардинално бъдещето на общината в следващите 15, 20, 30 години. И бъдещето на нашите деца, които ще останат да живеят и да работят тук. Ето такива въпроси си заслужава ние да дискутираме. Защото те са свързани действително с бъдещето на нашия град и на нашите съграждани. Естествено, аз като участник в комисията по социална политика, в комисията по работа с гражданските организации и движения, ще продължавам да настоявам да се надграждат тези политики, които бяха добре и за общините на територията на област Враца и за бизнеса. Общините получиха много програми за заетост, знаете, включително и община Враца. Бизнесът получи доста средства по оперативната програма човешки ресурси за безопасен труд. Над 30 компании от област Враца спечелиха по тези проекти. Пари за подобряване на условията на труда в техните компании, европейски пари. Първа работа, ново работно място, квалификация, обучение, преквалификация, неправителствения сектор в Враца, общините в област Враца, включително и община Враца. Еми в област Враца по тези програми работеха над 6000 човека. Къде са сега? Сега са на бюрото по труда. Кой ще разкрива тези 250 000 работни места? Това са само фрази и лозунги. Ето върху тези политики ние сме съгласни да продължим да работим и ще работим като народни представители за Враца. Независимо каква е какъв е политически оттенък на хората. Но искаме да видим как ще се надграждат тези политики във времето, как ще създаваме нови такива, които да бъдат от полза на врачани и на врачанската общественост. Работим доста сериозно, аз лично работя с контакти с Българо-Китайската камера за община, Бяла Слатина, включително земеделските производители за хранително, за нови и създаването на нови хранителни предприятия. Българо-Турската камера, която съвсем скоро се създаде, също имат интерес да посетят Враца и ще ги запознаят с ръководството на Общинския съвет на общината, за да могат те да предложат какви варианти път в индустрията. Тоест, ето виждате как ние идваме и конкретно се ангажираме с конкретни неща. Искаме от среща да видим същото. Но ние от среща виждаме само следното нещо. Вие нямате право да взимате мнение, вие нямате право да критикувате, вие нямате право да участвате в каквито и да е било форуми за бъдещето на Враца. Ние сме единствените, които можем, знаем и как да го направим. Добре? Ще видим какъв ще е резултата след няколко месеца. Ето това и
искаме ние, като народни представители, за да може действително, аз искам да поздравя господин Бозунов, и аз се очудвам, ако това беше партийно мероприятие, разбирам. Това е един от най-уважаваните общински съветници и жители на община Враца, доказал със своята дейност, своя неутралитет и своята принципност. И неуважението към него не говори добре за някой хора. Това е една с политиците ни поставят. Така че още веднъж благодаря за форума и се надявам да има повече такива форуми по конкретни теми. Това, което казахте за Мито Морозов, това, което казахте за хоспис, изключително важни теми, на които ние трябва да търсим отговор. Включително и чрез новата оперативна програма, която ще започне 2014-2020 година с европейски средства. Благодаря ви, господин Молен. Уважаеми колеги общински съветници, имате думата за представяне на вашите идеи, за въпроси към народните представители и за всичко това, което смятате, че е полезно да се каже на този форум. Госпожа Василева. Добър ден на всички. Татяна Василева, председател на Комисията по образование. Ще да започна да говоря за образование, както обикновено се очаква с председател на тази комисия. Искам само да задам един въпрос на господин Тодор Младенов, който ще му връзка с подобряване, по-скоро във връзка с откриване на нови работни места и за това, тъй като депутати и като преднародни представители от нашия район, какво биха направили по посока на привличане на инвеститори за откриване на нови работни места. На това да се даде шанс на повече хора да намерят своята работа за подобряване на жизнения стандарт, защото знаем, че основните проблеми на нашата община са свързани точно с безработицата, бедността и лошата инфраструктура. Това са ни основните проблеми. Ние започваме частично да ги решаваме. Ще се развива и култура, здравеопазване. Знам, че вие нямате властови ресурс на този етап, но какви идеи има в тази посока и какво бихте направили в тази посока? Това първо. Така, предстои приемане на бюджет за 2014. Така, всички ние чухме, че приоритети този бюджет ще бъде образованието и финансиране, дофинансиране на общините, точно с цел подобряване стандарта на живот в тях най-вече и най-вече за дофинансиране на дейности, които са започнати. Сега на какъв принцип ще се дофинансират тези общини? Тук вие имате ли информация на тази посока как ще се работи, защото е изключително важно. И във връзка с образованието като приоритет на настоящото правителство, дали е заложено и ако не е, връзката между професионалното образование и местния бизнес и как и с какви механизми ще се случи това, защото не стана ли това, то просто замира или е нефункционално, измислено, изнесено от нуждите, реалностите на живота и от тук идват и всички проблеми. Всички ние знаем, че първо, втората година вече, ние нямаме стратегия за развитие на образованието на територията на община Враца. Знаем, че има няколко, но изключително важни проблема в тази посока. Най-вече по отношение на оптимизацията на училищната мрежа, защото продължават да съществуват малолетни паралелки. Точно на тази прекъсната връзка с местния бизнес и професионалното образование и лошата материално-техническа база
в детските градини, поединяването на храната, столовото хранене в детските и учебни заведения. Това е най-вече координацията, как да има такава, като няма стратегия. Това беше това. Други колеги, господин Младенов. Само съвсем накратко, аз казах за моето виждане по отношение на заедостта и центъра за обучение и другите неща, които съм предприял в личен план, за да мога да помогна. Както и по оперативната програма, това, което ще настояваме да се развива като допълнителни програми за община Враца. Но за образованието вие ме попитате, аз ще ви кажа... Аз инвестиции говоря за Израел, за Китай, за Турция, това са неща, които са в обменна фаза, когато се реализират, тогава ще ви програмираме, но все пак е предоставим в работен план нещата. За образованието, вие знаете, че община Враца направи страшно много за образователната система в община Враца, ще бяха привлечени европейски средства, беше ремонтирана базата в училищата. Благодарение на което и благодарение на тази оптимизация учителите получават едни добри възнаграждения в момента и няма срив в системата в община Враца. Що се отнася до надграждащите политики и що се отнася до бюджета за 2014 година, ние също не сме информирани от управляващите, какви са техните намерения, така че когато ни информират нас, ще ви информираме и вас по тези въпроси. Що се отнася до професионалното образование и връзката му с бизнеса, ние сме подготвили, парламентарната група на ГЕРБ е подготвила промени в закона за професионалното образование и обучение, въвеждането на дуалната система в България, така че съвсем скоро ние ще ги внесем в парламента, да могат да се подкрепят. Благодаря ви. Други колеги? Госпожа Врагнева. Благодаря. Госпожо Василева, това са важни въпроси, които задавате и ако да се върна пак на форумите, които се провеждат тук и на днешния форум, ако правителството, което дойде в пълен състав с всички министри във Враца, беше направило една такава среща с местната власт и с представителите на местната власт в целия регион, ако беше инициирало такава среща, тогава ще я като вярвам, че действително тази среща е защото искат да решат проблемите на Северозапад. Това, което чухме от проведения форум е, че ще има акцент върху Северозапад. Този акцент така и не беше формулиран точно какво означава. Така че ние също не знаем точно каква е политиката на правителството в сферата на образованието, какви решения ще бъдат предложени и ще бъдат взети и какво ще бъде заложено в бюджет 2014. Това не е коментирано, напротив, виждаме разнопосочни, както е сформирано това правителство и министъра на образованието. Вие също следите, има разнопосочни мнения по различни въпроси, които се менят много често. Така че съжалявам, че още един път казвам, че съжалявам, че колегите не са тук, защото те може би са запознати повече в тази сфера и може би разговарят, имат възможност да разговарят с правителството по тези въпроси и за бюджет 2014, който в момента да се готви, ще бъде предложен. Така че ние ще следим и ще това, което вие имате като визия и като предложения в тази сфера, във всички сфери, както и господин Озунов ги... Аз си записах, господин Озунов, всички ваши предложения и сфери, които искате да се водят разговори, да се вземат решения и в здравеопазването, и за другите неща. Така че ще следим, ще предлагаме, ще настояваме заедно с вас в екип, за да има шанс да се случат тези неща. Отворихме темата за образование и тук смятам, че е полезно да кажем, че отдавна стои нерешен въпросът с сградите на закритите училища. За нашата община това е много сериозен проблем. Не може да се извърши никакво разпореждане с общинската собственост в тази насока и ако вие вземете инициативата и внесете такова предложение или питане за разрешаване на този проблем, Общински съвет Враца ще ви е много благодарен, тъй като няколкократно на нашите заседания се внасят докладни проекти за решения с подобно съдържание.
за отдаване под наем или за продажба на дадена закрита училище и Общинският съвет е свързани ръце по отношение на този въпрос, тъй като още стои регламента в Закона за народната просвета на член 45, че тези сгради могат да се използват само за специално предназначение. Ако направите една такава инициатива, смятам, че ще се решат проблеми в цялата страна. Други колеги? Господин Донов. Уважаеми горчански депутати, госпожо председател, колеги, журналисти, граждани, много ми се искаше да започна към обръщението. Уважаеми Пети и Тотио, защото тук сме се събрали да решаваме въпроси на нашата врачанска общност и само хора, които са от Враца и които са врели и кипели в нещата, свързани с проблемите и с развитието на града, могат да вземат отношение. Благодаря и на господин Стоилов, че изпратил извинителното писмо, че не може да присъства, но всичко това говори кой се интересува и кой има при сърце проблемите, които днес ще бъдат поставени и може да ги разреши. Ми позволите така в телеграфен стил да започна по импровизирания дневен ред, който зададе господин Узунов и да ви направя някои предложения, които са уместни да ги развиеме. Да започнем с това, което трябва да ни се случи. Примерно, случва се военното поделение да се връща във Враца. Искам да ви кажа, че всяко нещо, което е полезно за Враца, е добре дошло, да даже и то да е една глупост, защото от гледна точка на държавния интерес, връщането на поделението във Враца е нерационално. Но след като ще създаде 250 работни места, аз с две ръце приветствам едни такива инициативи на държавата и на който идея. Относно културното наследство, което ние трябва да пазим, развиваме, и отношението ни към него, включвам това, което казахте за Митко Розов. Общинският съвет трябва да приеме някакъв план за развитие на това, как да го покажем на гражданите това културно наследство и то да не бъде работа на парче. Тук да речем нещо, направено там една инициатива. Мисля, че това отношение към нас и към колегите трябва да подходим по-сериозно към това, което имаме и това, което трябва да представиме, за да бъде пред очите на хората и да остане в душите пък на тези, които сега се развиват. И то е пък свързано и с този туризъм, който искаме да развиеме в нашия край. Да, лифта е свързан с това, което казахте във връзка с туризма, но лифта, за да може да бъде функциониращ обект или каквото там да го наречеме, може да се случи само когато общината има достатъчно пари, за да го направи безплатен, за да свикнат хората с него да пътуват, за да могат да ходят по най-лесния начин до Балкана, до пещерата Леденика да ходят гостите и това да бъде тази скрита инвестиция, която ще, както се казва, ще създадем условие за туризъм и вторичните приходи, които вече са икономически, но това е въпрос така на едни изчисления, които трябва да се направят, можем или не можем. В никакъв случай, иначе лифта Иване няма как да тръгне. Всичко е свързано с едни пари и отговорност. Относно общинските, здравните, ги наричам общински дружества, инициативата, която има с тези договорки, които се опитвате да направите, да докарате израелци и други, които да направят Враца един такъв център на, не знам дали е точната дума, високо, на услугата здравеопазване да бъде на високо ниво, дали това са стволови клетки, дали други неща, които трябва да се развият тук като здравни центрове. Не съм компетентен, за това се страхувам да не направя някоя грешка в изказването, но всичко това е много добро и ако държавата не може да направи нищо, ние като община трябва да видиме на територията, която имаме и на сградния фонд, който имаме и дружества, които
дали ги можем да ги поддържаме или не можем, ако там развиеме тази инициатива като база, мисля, че трябва да се направи така една компетентно разработка, компетентна разработка на тази тема. За Химко, да не си говориме, колеги, приказки за нероден Иванчо. Химко умря и за да се роди Химко отново, трябва да се изпълнят няколко условия. Значи, за да има Химко, трябва да има парова централа. Собствена, не под наем, да речем, това, което имаха и продадоха. За да тръгне Химко, там на тази гаричка трябва да има N брой цистерни, които да извозват такава амоняка или другите неща, които са вторични така, производства или съпътстващи от това. За да бъде направен Химко и да развиваме туризма, аз ще бъда първия, който ще приветствам така да има предприятие във Враца, но Химко на 600 метра от очертанията на града, забравете. Това втори път тази глупост не трябва да се случва. И без това вече там всичко е унищожено. Значи ако някой ще дойде да прави Химко, той трябва да събаря, да прави всичко наново, защото толкова години един химически комбинат да не работи и изведнъж да кажем, да бе, той ще тръгне, трябва да му се намери подходящото място и не тук, по чертанията на града, на фона на Балкана, пулите на химическия комбинат. Това е лично мое мнение, аз го изразявам така като нещо, което хем ми се иска да го има, хем мястото му съзнавам, че не е тук. Относно сградите на закритите училища. Колеги, ако перспективата ни е да развиваме града, да има колко беше там, колко ще ни се падне част от тия 250 000 работни места. Това значи, че тук трябва да има хора, които да бъдат обучавани в тези центрове, за които се говори, защото квалификацията на работната ръка, по мое виждане в нашия край, е много ниска. За да се случи всичко това, за да работят млади хора тук, след като имат работа, и те ще имат и деца. В един момент ще се окаже, че ние не знаем къде ще бъдат ти училища, защото това, което го имаме, или ще сме го нещо преразпредели, препродали, през друго предназначение. Не мога да ви кажа точната рецепта, защото това е горе-долу рецептата, по която трябваше да се случи приватизацията, а тя не се случи по този договор в национален мащаб приватизацията. Тя не се случи. Така че сградния фонд на училищата и техното предназначение, ако бъде променен и ако те бъдат загубени като статут, ще дойде време, когато ще се чудиме къде да направиме начално детска градина, училище или каквото и да е. Казвам го относно като гражданин, защото не съм компетентен нито в областта на здравеопазване, нито в образование. Нашата задача като общински съветници и на държавата, това е азбучна истина, че трябва да се създадат условия за развитие на бизнеса. Ние няма как да развиваме бизнеса, не ни е такава задачата, чрез общински дружества или каквото и да е, ние да създаваме като община да работни места. Разбирате ли, това е антиекономическо действие. Най-големият работодател в Врачанска община да бъде общината. Значи в нормалния свят няма такова животно, но те при нас, да речем, се случва. Сега относно икономическите беженци или там както са тези, които се явяват на българската граница и преминават навътре, сирийци или каквито и да са. Не можем да спрем и няма да спреме никого, който да идва да се заселва, защото за да дойдеш във Враца или в околностите, да живееш, трябва да имаш средства. Ние при тази безработица, която имаме, извинявайте, който и да дойде, няма как да му осигуриме работно място. Няма как да му даваме помощи, защото когато гладния трябва да си отдели от залъка, той ще го направи един-два пъти, но в крайна сметка няма да може да го прави до безкрай. Така че на тези хора, ако някой им плаща, за да се заселват тук, то тогава от една страна икономически ще бъде добре за града, защото ще развие там дребната търговия и другото, което ще се случва. От друга страна ме навежда на мисълта, че явно има по-далечна цел, когато някой влага пари да заселва групи от хора, да ги стимулира така икономически, без да им създава поминък, за да бъдат трайно утвърдени. Ако държавата е приела
или ще приеме, примерно, позицията, ето идват хора, нашето население намалява, идват хора от където и да е, заселват се, ние за да ги интегрираме, им даваме, казвам ви, примерно, по 10 декара, 20 или колкото е там държавна земя, им казваме, тук 20 години, като работите тази земя, като и продукцията е там на пазара и изкарвате и си имате поминък, след това вече тя става ваша собственост. Но ако се стигне на такъв момент, имаме българи в Молдова, в Украина и така нататък, дето може пари да ги поканим да дойдат при тия условия. Господин Кръстев. Уважаеми народни представители, уважаема госпожо председател, уважаеми колеги, медии и гости. За мен лично е крайно неприятен факт, че само част от народните представители са тук, защото ако срещу мен седеше господин Минчев, аз нямаше да задам въпроса на табелката му, където пише негово име, ще го попитам лично, добре господин Минчев, какво искате да направите министър на Северозапада, какво ще решим с това и какво ще направите? Ще създадем още 20, 50, 100 човека администрация, които ще храним и изобщо отношението към нашия регион за мен е една пълна незаинтересованост. Не само от страна на държавата, а от страна на Европейския съюз. Европейския съюз беше този, който, използвайки икономическите лостове, проучвания съответни, направи една велика констатация. Северозападната част на България е най-бедният регион в Европейския съюз. Тази констатация направи преди доста време. Ей, какво питам аз? Какво направиха европейските чиновници? Какво направиха нашите евродепутати? Поставиха ли въпроса? Добре, Вечана, вие казвате, че нашата държава е бедна и имаме един регион. Ето, ние искаме да се вземат съответните решения и този регион в някаква степен да започне да се работи по него и той да започне да настига европейските параметри, които са. Същите европейски чиновници, пак казвам, моите уважения, много уважавам Европейския съюз, но същите европейски чиновници продължават да твърдят и да казват, вижте какво, вие в България сте си много добре с тези заплати. Минималната заплата от 310 лева, тя си една чудесна заплата за вас. Карайте си, работете си, а същото време виждаме всички останали монополи, като се започне от банки, компании, всичко, което е свързано с